добре дошли в моя канал. Аз съм Ива и както вече сте видяли от заглавието, днес ще ви покажа 3 много бързи, лесни и супер освежаващи напитки за лято. Без да губим повече време, да започваме с първата рецепта. За направата на първата освежаваща напитка ще са ви необходими следните продукти. Един цял пъпеш, половин обелена краставица, един изцеден сок от лайм, малко парченца джинджифил и мента. Започваме с рязането на пъпеша, като за да го направя максимално лесно, първо режа края на двете страни и после разрязвам по средата. Махам семките с помощта на лъжица. Нарязвам на отделни парчета едното и след това другото парче на пъпеша. Всяко парче го разрязвам на няколко по-малки парчета, без да режа додолу, след което внимателно с ножа минавам под тях, за да ги отделя от кората. Прибавям пъпеша в блендера и разбивам. След това добавям краставицата, джинджифила, сока от лайм и отново разбивам добре. Един трик, който може да използвате, ако искате да се получи като красив коктейл, е да минете по горната част на чашата с сок от лайм. След което върху захар, стевия или еритритол, аз използвах, разбира се, еритритол, подсладителя без калории, да наложите и завъртите чашата по този начин, който виждате в момента. И вуаля, получава се красиво украшение на чашата за коктейл в домашни условия. Добавяме лед, още краставичка по желание, изливаме напитката, декорираме с мента и е готово за консумация и споделяне с любим човек в горещите дни. А сега ще ви покажа една много лесна, бърза и нискокалорична рецепта за протеиново лятно фрапе. Ще ни бъде необходимо 200 мл прясно, бадемово или друго мляко по ваш вкус, една доза протеин на прах, една чайна лъжичка разтворимо кафе и 5 грама нискомаслено какао. Напомням ви, че за продуктите в уебсайта на GMB може да използвате нашия семейен код KUZMANOVI5. Линк към уебсайта ще има, разбира се, долу в описанието под видеото. За най-бързо приготовление ще използвам шейкър, в който да добавя всички продукти, да разбия добре и е напълно готово. Добавям лед и понякога едно парченце черен шоколад за гарантирано по-добро настроение. Третата рецепта е също много семпла и лесна. Необходими са ни само свежи горски плодове, една чаша газирана вода и по желание 5-10 грама мед или аз използвах сироп от агаве. Първо намачквам много добре плодовете в чаша с помощта на кухненски дървен прибор. Добавям сиропа и отново разбъркам. Края прибавям лед и газирана вода, декорирам с още малко плодове отгоре и сме готови за освежаване. Това бяха трите свежи напитки, които реших да споделя с вас днес. Надявам се видеото да ви е харесало, да ви е било полезно и интересно, а ако е така, ще съм ви благодарна, ако цъкнете палец нагоре и се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропуснете и следващите видеа. Може да споделите видеото с приятели и да оставите коментар, коя напитка ви допадна най-много и със сигурност бихте пробвали. Благодаря ви за гледането и ще се видим много скоро в следващото видео.